Имаш Хашимото? Не се плаши. Тялото ти не се бунтува, а ти говори. И всичко започва от храната. Дай му спокойствие, повече зелено и чисти храни, полезни мазнини, по-малко захар и стрес за червата. Когато намалим възпалението, енергията се връща, умът се избистря и хормоните започват да работят по-тихо и по-синхронизирано. И да, природата помага много. Аквасорс за лек ежедневен баланс. Течни афа-водорасли, които ни доставят витамини, минерали, ензими, аминокиселини, енергия. Омега-масни киселини за хормонален баланс и подпомагат възпалението. Лесно начало за спокойни черва, спокоен имунитет. Liver Cleanse, лек детокс и подкрепа на черния дроб. Витамин D и органичен витамин С, плодова енергия за подкрепа при автоимунни състояния. Хашимото не те спира, просто ти показва какво е време да промениш.